Лично аз смятам, че всеки, който днес, в днешно време, се хвани да прави независимо кино от нас, извършва едно малко геройство. Особено ако филмът вземе, че се харесва. Новия независим филм «Никой» има всички заявки да се хареса, а как се прави филм без субсидия, ще разберем от режисьора Андрей Андонов и от актрисата Йорданка Ангелова. Здравейте и добре дошли в нашото студио. Здравейте. Добър вечер. Започвам направо с към режисьора първия въпрос, извинявате. Как изобщо решавате да правите филм във време, в което според мен е наистина геройство да се прави такова нещо? Ние с вас си говорихме малко преди това, преди да почне предаването. И аз отговорих с първи въпрос, нали, че откупнеш да споделяш истории. Обаче втория въпрос всъщност е истинския. И че всъщност ние не решаваме, ние го изпълняваме. Поне аз така смятам. Че просто ние сме като изпълнители, както идва от някъде историята и ти просто трябва да разкажеш. Без много да имаш искам или не искам. Как успяхте да навиете артистите да участват в това приключение? Трябваше ли ви много на вас, за да ви навият? На мен въобще не ми трябваше. Абсолютно. Ние с Андрей, може би, така познаваме се от половин живот, дето се казва. Буквално. да, буквално е така. И не ми трябваше много. Всъщност, то ме покани много преди да започна снимките. Колко? 2 години, може би. Да. Година аз и половина, аз изгодих историята и това идеята, нали? Понеже ние бяхме със студенти в лесническия, после малко живота те така ни се поразделих, обаче винаги сме си били приятели. И аз завърших после постфактумния филмейкинг в Ирландия. Обаче после казах, нали, имам идея за да правя независим филм. Би ли участвал в този проект, защото аз винаги съм смятал, че тя е актриса, още от първи курс. И е объркала професиите. Което за хубаво, нали, че може би така. От хора, които са гледали филма, да, има такива дадености в мен. Резултати, да, такива коментари, че наистина. Радвам много се за добре което. Се добре, нека да по същество договорим. Филмът «Никой», за какво се разказва, каква е историята? Значи историята... Ами, това е също много интересно, понеже сега вече, когато хода по улицата и всеки ме обвинява, нали, ние вече знаем всичко за филма. Виждяхме трейлера и знаем историята. Защо ще ходим да го гледаме? И може би... Може би за вашите зрители, те, нали, са не целият свят знаят за какво става въпрос. И тук ще се опитам много накратко да разкажа, че това е история за едно градско момиче, което попада в Родопите на привилата на починали и баща. И когато тя е там, пристигат нейното гадже с тяхна обща приятелка. Оказва се, че всъщност тя очаква от тях подкрепа, нали, като всеки нормален човек, обаче се заформя един такъв любовен триъгълник. И на всичкото горе пристига един бухем, който е изкупил цялата земя около тази вила и иска да купи и нейната вила, т.е. наследството й. Иначе това, този целият, нали, тази мрежа от драма, от ситуации, това е филма. И промяната на тази героиня, главната. Изключително красиво място е сниман филма в Родопите. Не? Изключително красиво, да. Наистина. Аз бях забравила какво е да бъдеш в природата толкова дълго време, на мен ми се стори дълго, ние всъщност бяхме само 17-20 дни там, общо взето, в което, нали, в това време трябваше да работим, денонощно, бих казала, но тази обстановка, тази природа, просто ти се събуждаш като в рая. Едни птички пеят, едно просто чудно място. Лесно ли се работи с режисьор като него? Имаше ли много скърцане с зъбки? По-скоро въпросът трябва да бъде лесно да се работи с мен. Не лесно с него. Се работи с нея. Така че, нали... А тя, Йорданка, е много особен човек. Може да бъде много лоша, обаче аз понеже я познавам толкова малка и знам всичките тези удари, кога превключва, кога... По какъв начин трябва да и говоря, за да може да балансирано взаимоотношението, да няма, нали, всичко да върви, да... Ужасен е да в това отношение, да. Добре, тя е приятелка, но как се работи с другите артисти, които другите артисти. Са професионални артисти, да, и които как успя да ги навиеш за този филм, как им разказа историята и какво всъщност ги спечели? Много интересно е, защото ние правим документален филм за процеса на създаване на един такъв филм като «Никой». И наскоро бях гледал пак така кадрите от мейкинга, от процеса, когато сме снимали. Понеже ние нямахме лукса на репетиции. Хората буквално дойдоха в Родопите без да се познават. Без да са виждали, без да са комуникирали.
И всеки беше прочел сценария и просто те бяха впечатлени от това, че е много смела и амбициозна история, но в същото време е много човешка. Тоест, говори, темите са от взаимоотношения, себепознание, секс, как се отнасяме към секса, дали, нали, какво е нашето отношение към тези неща. И бяха много впечатлени, че има и много такъв смел, но пък тези смелите сцени, които са по-провокативните като секс сцени, всъщност са много обосновани. Тоест, тази история не може да се разкаже без тези сцени. Без те да бъдат наистина свободни от всякакви тези предразсъдици. Нали? Когато си на басейна, нормално да си гол. И защо да не си гол? Защото, нали, снимаме филм, нека сега всички да сме облечени. И точно, че е много близко до живота, какъвто е наистина. И може би това наистина ги вдохнови всички. Какви са първите, отзиви за филма? Има хора, които са го гледали вече. Ами, според мен, така всеки един човек, който е гледал до момента филма, се намира вътре в този филм, в тази история. Било, в който и да е било от героите. Аз много се радвам, че съм част от това нещо. Между другото, за мен, приятелите ми казват, и каква си дебела там. За убийствено просто. А той ме накара и ми го каза преди да започна снимките. Абе, качи, бе, качи, че си много клёво. Между другото, това беше абсолютно и към Силвия Петкова и бях казал, не искам да сте слаби, не искам да се личи, че сте правили нещо, което, нали, понеже и Силвия Петкова има много... Е красива, фина, ами, да млада кажем, дама. Атрактивна роля, която е през повечето време тя е или по такъв swimming suite... Топлес? Не, има и такива сцени, но идеята е, че не исках да се личи, че някой се е подготвил, за да изглежда манекенка, нали, аз съм супер секси. Тя кога ще бъде премиерата? Изключително вече, мисля, че всички. Не, просто аз им свалям шапки на всички, защото това е... За да изиграеш такава роля, трябва да бъдеш абсолютен професионалист. На нивото на холивудските актьори. Защото само те си позволяват физически промени. И да бъдат толкова откровенни и, нали, интимни. Да, питаме само после как ги свалих тия килограми, нали? Но това е страхотен комплимент, извинявай, от режисьора си да го чуваш. Кога така, можем да гледаме филма? Каним всички зрители да дойдат на премиерата на филма в зала 1 на НДК на 3 юни от 8 часа. Ще бъдат изненадени. А за хората, които не са в София, кога ще го пуснете из страната? Из страната есен, дали началото или късна есен, зависи. И мисля, че за хората отвъд океана ще бъде достъпен също през интернет, VOD, т.е. нали, така плащаш да гледаш през онлайн. И надяваме се по фестивалите по света. Пожелавам ви успех. Първо ви пожелавам успех с зрителите, които ще го гледат. Пожелавам ви успех и на фестивалите, защото е важно. Изглеждате прекрасно. Благодаря. Добре сте свалили килограмите. Лично аз след това ще ви питам как го правите. Много ви благодаря, че бяхте наши гости. И ние благодарим за поканата. А вие останете с